Точно 8 е, време за новини по вътрешно-политическите въпроси. Оставката на Валери Жаблянов като заместник-председател на Народното събрание ще бъде първа точка в дневния ред от работата на парламента днес. Необходимият брой подписи за това искане вече са внесени в деловодството, съобщи с нощи председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов след заседание на групата. Поводът за подобно искане е неуважението към жертвите на комунистическия режим, съпротивата на Жаблянов спрямо договор за добросъседство с Македония и неговите думи, оправдаващи Народния съд. Той е категорично подкрепено от Обединените патриоти, а с ДПС не е разговаряно по темата, съобщи още Цветанов. БСП пък няма да издига друг кандидат, ако Валери Жаблянов бъде отстранен от поста заместник-председател на Народното събрание, предупреди вчера Корнелия Нинова. Председателят на социалистите за пореден път защити Жаблянов, който в декларация определи Народният съд като необходимо и неизбежно военновременно правосъдие. Македония иска да влезе в НАТО от 20 години и това е нейният стратегически избор. Така журналистът Любчо Нешков коментира изявлението на руският външен министър Сергей Лавров, който обяви, че разширяването на алианса към Македония е грешка. Страната е изпълнила всички условия за членство в пакта и единствено спора за името с Гърция е препъникамъкът в момента, който обаче според Нешков скоро ще бъде разрешен. Руският външен министър Сергей Лавров твърди, че Западът всява напрежение на Балканите, докато Москва търси миролюбива позиция. Освен това, дипломат номер едно на Русия разкритикува разширяването на НАТО в посока Македония. Според журналиста Любчо Нешков, обаче Македония иска да се присъедини към пакта и е изпълнила изискванията за това. Първо трябва да отбележим, че членството в НАТО не става чрез окупация, това е доброволно. Второ, над 80% от гражданите на Република Македония желаят присъединяването на страната в Северноатлантическия пакт. И третото, за да стане това нещо е, дали страната е готова, дали тя е изпълнила критериите. Македония ги е изпълнила преди 10 години. И това стана по време на срещата на върха в Букуреш през 2008 година. Така че по отношение на НАТО казус няма. Да, външният министър на Русия може да не желае това нещо да се случи, но реалността е съвсем друга. Защото трябва да го кажем и дебело да подчертаем, че не членството на Македония в НАТО се дължи на Гърция, заради така наречения спор за името. В същото време трябва да отбележим и още един факт, че след блокадата през 2008 година щатите сключиха стратегически договор с Република Македония, т.е. те гарантират сигурността на тази държава като компенсация за това, което не се случи. Русия се опита да направи да запази тази сива зона на Балканите, защото това е меката форма на това, което се случваше в Република Македония през последните 3 години. Видяхме какво стана 2016 година в Черна гора, навече в деня на изборите, опита за преврат и опита за убийство на държавните лидери в страната. А Македония беше геополитическа битка, просто не беше една битка за свалянето на партия с друга, защото там това, което се случваше, беше извън всякакви демократични, а и против желанието и волята на хората в Македония. Предстои смяна на парадигмата на международните отношения. Светът се движи към качествено нов период, характеризиращ се към връщане на стратегическото съперничество, но не с двама, а вече с трима големи играчи – Съединените американски щати, Русия и Китай. Това е основният извод от проведената в края на миналата седмица конференция по сигурността в Мюнхен, отбеляза в студиото на предаването ни темите експертът по геополитика Румен Кънчев. Според него може да се очакват реципрочни действия от страна на Запада за разполагането на руски балистични ракети в Крим и Калининград. В света се наблюдават три големи зони на нестабилност. Севернокорейската криза, анексирането на Крим от Русия и войната в Източна Украина и ситуацията в Близкия изток. Геополитическата картина в момента е белязана от ескалация на напрежението, заяви в предаването темите Румен Кънчев, експерт по глобална сигурност и геополитика. Според него голям проблем и предизвикателство пред Запада е разполагането на руски балистични ракети в Калининград и Крим.
Това са комплекси, които са трудно, така много трудно се извършва отбраната срещу тях. И този ход на Руска федерация очевидно ще има реципрочен отговор. За сега не е даден отговора, но във всеки случай това е стъпка, която не може да остане без отговор от НАТО. Тоест имаме отново схеми, които много близо напомнят схемите и сценариите на студената война, само че се разиграват в качествено нова ситуация при много по-високи технологични постижения в сферите на оръжията и вече, както казах, от три големи стратегически играчи – Китай, Русия и САЩ. На Мюнхенската конференция по сигурността стана ясно, че предстои смяна на парадигмата на международните отношения. Светът се движи към качествено нов период, характеризиращ се към връщане на стратегическото съперничество, но не с двама, а с трима големи играчи, каза още Румен Кънчев. Властите в Северна Корея отмениха в последния момент уговорена среща с американския вице-президент Майк Пенс. Историческото събитие трябваше да стане по време именно на Олимпийските зимни игри в Пьонгчанг. Според пресцентъра на Белия дом, Пенс е щял да се срещне на 10 февруари с Ким Йо Чен, сестрата на севернокорейският лидер, и с председателя на парламента Ким Йо Нам. Но севернокорейците са отказали предварителната уговорка 2 часа преди това. Присъствието на Северна Корея на зимните Олимпийски игри се възприемаше като голямо размразяване в постоянно напрегнатите отношения на Корейския полуостров. Но имаше и опасения, че Пхеньян, който е критикуван за многократно тестване на ядрени оръжия и конвенционални ракети, използва събитието само за да подобри своя международен образ. Майк Пенс беше подложен на гневни коментари, че не се ангажира дипломатически с севернокорейците, докато е в Южна Корея. Той седеше близо до сестрата на севернокорейският лидер по време на Олимпиадата, но така и не е разговарял с нея. Американският президент Доналд Тръмп направи крачка към ограничение на огнестрелните оръжия. Той подписа меморандум, с който инструктира главният прокурор да изготви закон, забраняващ превръщането и използването на устройства, които позволяват на полуавтоматични пушки да стрелят по-бързо. Именно с такава модифицирана пушка мъж уби 58 души в Лас-Вегас миналия октомври. Тръмп отбеляза, че се надява регулациите да влязат в сила възможно най-рано и допълни, че разбира страданието на нацията след стрелбата в Паркленд с 17 жертви. Той се срещнал и разговарял в неделя с оцелели и с родители на гимназистите. Тръмп призна, че трябва да се направи повече за защита на децата. В същото време звезди като Джордж Клуни и съпругата му Амал, Опра Уинфри и Стивън Спилбърг обявиха, че даряват по половин милион долара в подкрепа на демонстрацията с искане за контрол върху огнестрелните оръжия, насрочена за 24 март в Вашингтон. Тя се организира от оцелелите ученици при стрелбата във Флорида миналата сряда. Публикувано вчера социологическо проучване показва, че близо двама от всеки трима американци подкрепят налагането на по-строги закони за огнестрелните оръжия в страната. Украинският президент Петро Порошенко подписа закона за реинтеграция на Донбас, който разрешава употреба на военна сила срещу Русия. Целта на закона е да върне под контрола на Киев източните Донецка и Луганска области, които граничат с Русия и в момента се контролират от подкрепени от Москва сепаратисти. Законът разрешава на украинските въоръжени сили да използват сила за отблъскване на въоръжената агресия на Руската федерация в Донецка и Луганска области. Миналият месец Руското външно министерство определи закона като подготовка за нова война. Оце є той вплив політичних ризиків, про небезпеку, яких я говорю зараз. Толкова от новините ни в 8. В 8.30 продължаваме с тях. След малко поглеждаме отново към туризма, бележим нови рекорди, този път и според данни на БНБ. Останете с Европа сутрин.